И здравейте, приятели! Аз съм Zero и днес ще реагираме на един клип на Niki Games BG, един известен ютубър, който се на който ще реагирам, се казва Съседа ми иска да ме убие. Натискам тук и да видим. Сега, какво трябва да направим тук? Изкарвам си очилата, бе, бундур. Това фърля домати по мене. Ще си ги щупя за ръпея. Много долен. Бай. Вижте го, О, капана! Капана ли, бе? Много мале. Какво трябва да правя? Да влезем в стаята, в къщата на съседа и да разберем кое е в мазето. За целта трябва да намерим чук, с който да махнем дъската, която е зачукана върху дървото, и после кода трябва да разберем. Един код, който е... Къде бе? Ето го, видяхме го, ето го. Аз не мога да бягам сега. Всъщност бягам. Да, много е бърз. Кондур, да. Сега па е вечер. Колко е часа? 8:59. Още малко ще играем тая. Заключено. Виж, сега ще му звъним и той ще отвори. Гледайте, звъним му. И сега Вера ще дойде, я. Аре, бастуне, ла, какво стана, Какво стана? Много ли си корнас, аре, еламе едно фило на ярда, аре, еламе. Много си корнас, Да си. Сега май трябва да е отворен. Дзяк, няма никой. Тук път не са ми били отворен тия врати. Това е гаража. Не е бил отворен гаража друг път. Интересно, обаче и тук няма. Аз наистина отворих. Как безшумно се отваря? Той си едно извънземен. Как направил такава технология безшумна врата? Някакво правят тук всъщност. И тук пак много тъмно. Тук имаше врата преди. Интересното е, че по начините, по които се провалят и стратегиите, които ползват, и със всеки следващ път, когато се генерира играта, съседа вече е научил как го атакувате и се опита да се предпази, и той предприема някакви стратегии. Той се светва тук. И той предприема стратегии срещу вас. Фенери, мами, това ми е полезно. И ми книги. Точно фенера трябва да го ползваме. Да ги хващам с уста. Мога, ако беше наживо. Да го затворя отвънка. Той може да се отваря. Така. Здрасти, какво играе? Играе Hello Neighbor. Здрасти, съседи. Така. Опа. Аре. Така. Фенерчето ми.
Хо! Ма сега фенера, не, нямам го. Сядам фенера, той е там. Ако отида отново тук. Пак заключил, видите ли, защото вече знае, влизам от предната врата и заключил. А ако се скрия тук, той дали ще излезе? Я. Всъщност не мога да се движа по-бавно, не. Всъщност мога. Как отразява колата му? Къде се? Той е върнал се вътре. Така, фенер. Тук имаш фенерче. Ма като вижда го бавайте, няма смисъл да се търпи. Човека очевидно иска бана. За убитие няма смисъл да... Няма смисъл... Да се церемоните, я да ви. Тук сме бойлера. Мисля, че вече ще минем играта. Това ми трябваше. Ето това ми трябваше. Даже не знаех, че тук е тема. Браво. Тя била много лесна. Знаете ли какво сега? Трябва само да го издебнем. И... да отворим това. Брат, той е тук, бе. Стига, моля се, защо става, бе? Май трябваше да вляза в шкафа. И така да седя вътре в стаята. Той влиза и се връща. Петър Тътише, здрасте. Така. Пак е там. Виж сега какво ще направим. Ще пробваме така. Ето така да видим сега. Това видео е супер скучното. Да видим сега. Какво направи той сега? За какво се прави? Тогава се мърдам така, нищо не мога да. Да вляза през вратата на гаража. Где знам? Той пак се връща пак се връща там. Добре, печаги, надявам се да ви е харесал път, ако така, лайкнете го. Ако... не знам. Просто абонирайте се, ако ви хареса това, което правя, и ако ви е харесал клипа, дано да е така. Го лайкнете и айде до следващия.